Валя, ти що се сърдита, я кажи. Кой те обиди? Кой се сърди? Я кажи, че се сърди. Я, може да ти видя книжката? Стоянчо, покажи къде е зайчето. Покажи зайчето. Браво! Иво, кажи стихотворението за дядо Попе. И през деня също. Иво, кажи как се казват лелите в яслата. Вече знам всичко му да види за тези стреги. Кажи как се казват лелите в яслата. Не дей да лапаш пепелника. Гледат се на камерата кротна. Да, нищо интересно. Ето Валя още е сърдита. Валя, колко време ще се сърди? Свърляме поглед. Вчера минах на паката у Валя. Вчера не. Тук какво прави? Я с руглята беше на фермата. Жълто. Там е. Я кажи как се казват лелите в яслата. Браво! Валя крива си гома, Валя. Добре, иди го жени, айде. Стоянчо, намери кученцето. Къде е кученцето? Виж какво ви това Стоянчо? Кажи какво искаш? Той е кенгуру. Кученцето намери. Просто вземем да посмотрим. Чуваш ли? Къде е кученцето? Браво! Браво! Ти какво намери, мам? Преди му не шапа нещо такова, купи нещо такова, ако нещо такова. Ето, Валя още се сърди. Валя, ти знаеш от колко време се сърди? Тя се покажи. Я Желянка снима, мамо. Я виж Желянка. Като се сърдиш, то снима. Да, вече се документира на каква се сърдитка. Ще взема ли си тъпшишка, да знаеш? Ще я взема. Чакай. Какво? Така че прави призначно. Ето Валя сърдитка. Вече не се сърдиш, Валя, нали? Чакай, не е такава мала. Има пак спиш. Я мило и Валито да не се сърди. Ама стискай.